Здравейте, аз съм Божидар Богданов. Днес ще разгледам един продукт, за който си признавам, че бях доста любопитен. Това е Asus ZenBook 14 Flip, което, както предполагам се досещате, означава следното. Точно така, това е лаптоп 2-в-1, което означава, че можем да го използваме и като таблет. Лаптопът е с изчистен дизайн и размери от 32 см широчина, 21 см височина и дебелина от 1,90 см. Корпусът е изцяло сребрист, като горната част е изработена от алуминий, а теглото на продукта е 1600 грама. Ако го използваме като таблет, теглото ще ни се стори доста, но то наистина е приемливо в сравнение с някои други марки. Asus ZenBook 14 Flip разполага с 4-ядрен процесор AMD Ryzen 7 3700U и се справя отлично по време на мултитаскинг, без да има следи от забавяне или други потенциални перформанс проблеми. Различни апликации, които ежедневно ползваме, могат много лесно да бъдат превключвани в режим на таблет. В общи линии този лаптоп би вършил наистина страхотна работа в дома или офиса. Освен процесорът, Asus ZenBook 14 Flip разполага с видеокарта AMD Radeon RX Vega 10. 8 GB вградена памет, като тук можем да отчетем, че не разполагаме с допълнителни слотове. Лаптопът разполага с 512 GB SSD диск, който ни гарантира гладка работа с по-тежки софтуери. Този ZenBook идва с 14-инчов сензорен Full HD дисплей. Картината наистина е добра, като бих отличил цветовете и яркостта. Цветовете изглеждат естествено и са без излишна сатурация, като яркостта е подходяща за работа през деня. Затова бих казал, че за ежедневна употреба лаптопът ми харесва много. Предвид това, че дисплеят може да бъде обърнат в режим на таблет, трябва да споменем някои неща. Тъчскринът наистина работи страхотно. При работа с ръка няма да имаме никакви проблеми. Ако сте креативна личност и планирате да рисувате, така или иначе най-вероятно бихте ползвали външен графичен таблет. За ежедневието в офиса и за максимална мобилност, Asus наистина са си поиграли с дизайна. За разлика от предишни модели на ZenBook, ZenBook 14 разполага с доста портове. От лявата му страна се намират входа за зарядното устройство, както и един HDMI изход, USB изход Type-A и USB изход Type-C. Отдясно имаме microSD card reader, USB Type-A, както и аудио жак. До тях са разположени някои сензори, както и компактен бутон за включване. Това, което липсва, е LAN порт, но те са се погрижили дори и за това. В кутията получаваме LAN адаптер, който рядко бихме използвали, но все пак е хубаво да знаем, че го има. Клавиатурата е една от най-удобните, които съм използвал на такъв тип лаптоп. Надписана е на английски и български или с други думи BDS стандарт. Разполага с подсветка и е удобна за писане на дълги имейли или документи. Това, което ми се иска обаче, е бутоните на стрелките да бяха малко по-големи. Тъчпада на ZenBook 14 Flip е голям и с поддръжка на жестове. Доста е приятен на допир, но има и някои скрити функционалности. При натискане на малката иконка в горният десен ъгъл се прожектира цифровата клавиатура, която липсва дори при по-големи лаптопи. Освен че визуално изглежда много добре, също така може да ни спести и много време. Устройството разполага с 3-клетъчна литиево-полимерна батерия, която според производителя издържа 9 часа. Всички добре знаем обаче, че при включен Wi-Fi, засилена яркост на екрана и работа с тежки програми, тя ще издържи много по-малко. Ако обаче спрем подсветката на клавиатурата, Wi-Fi когато не го използваме и някои други функции, ние можем да запазим значителен процент от батерията. Затова, ако нямате достъп до електричество, не се колебайте да го направите. При нормална употреба бих казал, че е разумно да очакваме среден работен обем от около 4 часа. Нека да споменем нещо и за аудиото. Asus ZenBook 14 Flip разполага с две вградени колонки Sonic Master, които се намират отдолу. Високите и средните частоти са отчетливи, но не можем да кажем същото за по-низките такива. Като плюс бих отчел това, че оставам с впечатление за стереозвук. Разбира се, няма как да очакваме много от вградени говорители. Те са подходящи по-скоро за аудио или видеоразговори, отколкото за запомнящ се музикален експириенс. Някои екстри, които бих отличил, са тези, че лаптопът разполага с Bluetooth, HD камера, инфрачервена камера за лицево разпознаване и Number Pad върху тъчпада, както вече споменах.
В заключение, това е един много добър продукт, който можем да използваме като традиционен лаптоп заради добрия процесор и страхотната клавиатура. Ако обаче нашата основна цел е да го използваме като таблет, това може би не е най-добрият вариант, защото все пак той тежи доста повече от стандартните таблети. В случай, че търсите лаптоп и таблет в едно, Asus ZenBook 14 Flip наистина би бил добър избор. А вие какво мислите? Някой от вас използва ли този продукт? Ако е така, може да ни оставите мнението си в коментарите. Ако това видео може да е полезно на някой ваш приятел, не се колебайте да го споделите с него. Също така можете да го харесате и да се абонирате за нашия YouTube канал, за да не изпуснете някой от следващите интересни ревюта.